До комплекса отвежда отклонение от нов асфалтов път, положен със собствени средства през красива липова гора, сплела клони над него. Оградата е с височина 2,5 метра, облицована с камък в комбинация с ковано желязо. Ваканционен спа комплекс Островче е разположен в живописната местност Липовото в близост до село Островче. Намира се на главен път Разград-Търговище с добър автотранспортен коридор до градовете Русе, Букурещ, Варна, Велико Търново, авиотранспорт, летище Варна и ЖП транспорт, ЖП гари Разград и Търговище. Архитектурно комплексът е изпълнен в ниско строителство с стремеж за вписване в естествената природна среда и запазване визията на заобикалящия го горски пояс. В имота на обекта са изградени портиерна с навес за автомобили. Хотелската част е двуетажна с асансьор. Хотелът разполага с 36 стаи в размер 43 квадрата. Всяка с тераса и санитарно помещение, оборудвано според съвременните изисквания. Обзавеждането включва 2 легла с размер 1 на 2 метра с възможност и за спалня. В приземната част се намира спа-центъра с инфрачервена сауна, финландска сауна, парна баня, турска баня, контрастен душ, ледогенератор, зала за релакс с 12 шезлонга. Хидротерапия с 4 комбинирани перлени вани за подводен и хидромасаж, легло с вградено отопление за спа процедури и парна кабина. На първият етаж в общите части на комплекса са разположени рецепция, лоби-бар с капацитет 30 места, конферентна зала, озвучена и оборудвана с мултимедия, флипчарт с 65 места. На вторият етаж е обособена зона за физиотерапевтични процедури и медицински услуги с 2 лекарски кабинета, кабинет за хидроколонтерапия, физиотерапия с 16 кабинки за електро- и козметични процедури, 4 кабинки за масаж, солариум, зона за релакс с 2 масажни стола, 2 зали за гимнастически упражнения и спорт. Във ваканционния комплекс е изградени външен басейн с размери 16 на 20 метра и обособен детски басейн с дълбочина 60 см. Игрище за футбол, волейбол, тенис с размери 29 на 23 метра с настилка от изкуствена трева и кварцов пясък. Ресторантът е изграден на 2 етажа. Предвиден е за 110 места. На първият етаж е разположен барът. Обзавеждането му следва формите на общия стил, прави и изчистени. И тук присъствието на дървото е основно, като ламперия, оригинална дъворезба, масивни маси и столове, съчетани с стилни тапети и ефектни витражи в топлите багри на есенна природа. Слънчеви колектори оползотворяват слънчевата енергия за отоплителната система и спомагат за икономия на природни горива.